Не искам. Защото мен е срам, не искам. А защото ви е срам, че не искате да живеете вечно или ви е срам да давате интервю? Срам е да давам интервю и не искам коментирам. Добре, а защо ви е срам да давате интервю? Не знам, защото така. Не, иначе би било яко. Кой? Да живееш вечно? Не, то ще умръзне по някое време. Защо може да умръзне? На вас умръзват ли ви неща в момента? Защото ще е мъжно за хората, които гледаш как умират и ти живееш вечно и всъщност не... А ако можеш да запазиш тези хора, които... Да. Що пък толкова ви е срам? Не мога да разбера. Ако можеш да запазиш по някакъв начин хората, които са около теб и които искат да бъдат Никога няма да се тревожи в един момент, защото мине и да. А не ти ли е интересно бъдещето, примерно? Еми, е интересно, че ме плаши. А защо? Защото е неизвестно? Защото е неизвестно, да, и защото няма да е времето, в което аз съм израснала, няма да е това, което аз познавам. Да, но ти живееш в това. Всяко нещо ново може да се страшно. Ама има някакви готови за това, въпреки че има и любопитно, естествено. Но от друга страна, ако ти продължаваш да живееш в това време, ти все пак го научаваш. Тогава не би трябвало да има страх. Да, така е. А тогава един друг въпрос. Ако понеже има такива научни експерименти в момента, в които хората се замразяват. Тоест те се замразяват и се пробуждат в Крайоник, да, знам това, да. Да, бих го направила. Ако имах толкова много пари да дам, бих го направила. Да, но това нещо може би е по-страшно. В смисъл, ако се събудиш в бъдещето, тогава вече няма да си... Да, тогава ще е ужасно, да. А защо би го направила? Не, би го направила, ако имаш още някой, който би го направил с мен. В смисъл, някой близък мой човек. Иначе не бих, ако съм само така съм учила. Единото любопитство не бих го направила. А ти искаш винаги да бъдеш с някой, който обичаш. Ти искаш да бъдеш с някой, който обичаш. Чао, мерси! Искаме да зададем едни много туристични въпроси. Искате ли да живеете вечно? Вечно ли? Да. Ами... Да, искам. Защо? Интересно ми е какво ще стане по-нататък. А има ли разлика между живеенето вечно, което не прекъсва, и живеенето, примерно, да спиш и да се събудиш в известно време? Има ли някаква разлика? Примерно, ако решиш да се замразиш, да речем, това е по-страшно вие, отколкото просто продължаваш да живееш. Има разлика. Да. Значи в единия случай живееш вечно, в другия случай се замразяваш. Това е основната разлика. А дали е по-страшно, не мога да я кажа. Сигурно е по-шокиращо да се замразиш и да се събудиш и да си вечно време. В смисъл, промени и така нататък. Ти идват малко. Да. Не очаквам. И не мисля, че ще е толкова интересно. Няма да може да... Ако говорим сериозно, няма да може да следиш как нещата се развиват и така нататък. Просто изведнъж ще те засипят страшно много факти. Които биха могли да бъдат... Поне на мен, аз не бих го направил, ако имам възможност. Бих живял вечно. Би живял вечно, а не да се замразиш и да се събудиш утре. Да. А иначе запознат ли с някакви? Ти с какво се занимаваш? В принцип съм студент. Студент, ма какво? Право. Право, Добре. Добре, тогава е много интересно. Ако, примерно, има много хора, които искат да се замразят, как се решават правните въпроси? Примерно, ако имаш две жени, да речем, които са замразени с тебе. Ами, аз съм само втори курс и още не съм наясно с правните последици, които ще настъпят след на този факт. Да. Не мога да я кажа. Да. Добре. Ма не ти се разсъждава някакво така свободно? Не ми се разсъждава свободно, защото тя е нова година и просто... Всъщност насилвам се да не разсъждавам свободно. Иначе изобщо не ми се разсъждава. Какво ти се прави на нова година? Аз сега чакаме на компания. Тук да се съберем с една друга компания, с още една компания и да ходим да пием, ядем и така. Това е. Хубаво, добре, мерси много. Весело. Следващата телевизия Утро Футуро и задаваме въпроси относно това дали хората искат да живеят вечно. Искаш ли да живееш вечно? Ами не бих искала. Защо? Ами ужасно е. То стопаш ти писна всички от целия живот, който водиш и от емоциите, които непрекъснато изпитваш. И мисълта, че всички, които обичаш, ще умрат пред очите ти. Ужасна. А ако тези, които обичаш, могат да живеят заедно с тебе? Вечно? Пак ще ти омръзне. Животът ще стане еднообразен. А тогава да си представим такава ситуация, че ти прекъсваш живота си за известно време и се събуждаш нещо като пътуване във времето. Иска ли да пътуваш във времето? Би било интересно. Да видиш какво се случва? Да, какво е бъдеще. А не те ли е страх от сблъска с някакви непознати неща? Страх ме, но е любопитно да
нови неща. И то културата ще бъде много променена в бъдещето и ще бъде любопитно да опознаеш хората как мислят, по какъв начин са се променили мисленето като цяло. Един последен въпрос. Какво мислиш за разширяването на тялото посредством различни технологии? Тоест, ако можеш... Сега ще го обясня. Значи, хората в момента използват технологични прибори за това, за да заместят разни органи или неща, които, примерно, изкуствено сърце или крак или не знам какво. Обаче има други хора, които мислят за себе си като за киборги. Тоест, те прикачват компютри към себе си и те започват да мислят заедно с компютъра или да използват потенциала на самия компютър, за да може да увеличат начина, бързината, с която те мислят или достъпа до интернет, те да чуват непрекъснато с разни хора. Как се вижда това? Много изкуствено. Защо е нужно цялото това нещо и цялото това модернизиране? Ако някой болен и иска да си замени болния орган, да речем, и не трябва да чака за трансплантация, нормално, но за да мисли като компютър, няма смисъл, нали? За това сме хора. Да си имаме емоциите. Добре, не мислиш ли тогава, че това, че ние използваме компютри, а хората преди един век не са използвали, за тях ние изглеждаме по същия киборгски такъв начин? Да, възможно е, на обществото се развива. Добре. Съм радиш. Що? Защото едва ли ще им трябва такъв човек на уния в бъдеще. Те вече ще мислят по съвсем различен начин и аз съм някакъв артефакт и ще хода между тях. Ще бъдеш неадекватен? Няма да имам нищо общо с тях. А на тебе не ти ли е любопитно? Всеки живее времето си и е продукт на обществото, в което живее. А не ти ли е любопитно даже той да Какво ще стане там? Да. Нещо като пътуване във времето, да речем. Не. Защо трябва ли да ме люби? Не, аз просто питам, защото има различни хора. Някой хора казват, да, много ми е любопитно, Искам да видя какво ще да, и искам да позная други култури. Ти представяш ли си древните, например, да не речем римляни, защото ще е прекалено банално, но някакви други деца живяли в миналото, ако тогава са имали възможност по някакъв начин да се съхранят и да цъфнат тук в един момент в нашето общество, как се почувстват? Според мен зависи от тяхното отношение. Тоест, ако те са готови да научават нещо и да станат част от това, или пък другото е, че толкова се плашат от цялата тази история, че няма да могат да се адаптират. Ма няма ли да им дойде малко повече? Ще им дойде повече, но аз си мисля, че това зависи от нагласа. Обаче в крайна сметка знаеш какво се окаже? Какво? Че въобще не са мръднали нито една крачка напред в цялото си развитие. Технологично или ментално? Тоест, как? Има една част в мозъка, дето им викат лимбичен мозък, който съхранява всичките първични инстинкти на човека и на всичките други животни. И се оказа, че хората в момента, даже и преди да се изправят и след като се изправят, се водят само от някакви дребни неща, от рода на аз искам да властвам над теб, например, с цел да чукам нея и да възпроизведа себе си, а не ти да се възпроизведеш. И само войни, насилие, власт и да се Значи, може би на тебе не ти е интересно да се будиш в бъдещето, защото само някакви, примерно, хартиите, които трябва да запишеш, за да получиш заплата, са по-различни. Все пак би имало някаква разлика, бих искал да видя къде ще се развие. Защото това все пак е в крайна сметка разликата между хората и живота, къде ще се развие любовта, зачитането на хората, в смисъл. Защото все пак... Дали бъдещия свят ще бъде по-добър? Да използвам това клише, да речем. Нещо такова. Или... Той не може да стане по-добър. Дали хората ще променят по някакъв начин, дали ще успеят да овладеят, дали разумът ще успее да навладее, да наделее над инстинктите и всичко, което е генетично заложено в хората, така както са били едно време живот. Дали разума, мисълта и любовта ще успеят да наделеят над първично животинското в хората.
Тоест това е може би твоята мечта за бъдещия свят или как? Не, нямам мечта за бъдещия свят, защото не смятам, че ще оцелем много. Да, това е. Добре. Защото един цитат, не знам от кой, историята ни учи само на едно нещо и това е, че никой не се е получавал от историята. Да. Всички грешки се повтарят отново и отново. Да. Мерси много. Мерси супер. Дали може да ви зададем няколко въпроса? Ние сме от телевизия. Не, въобще въпрос. Аз бях в телевизията художник. Кой ми задава тези въпроси? Въпросът е дали искате да живеете вечно? Вечно ли? Да. Обязателно как няма да живее. Добре. Да, а защо? Не, вижте, шегувам се. То ме омръзва човек да Видео живее. утро футуро. Омръзва ме човек да живее. Идва едно време, когато човек стига съм живял. Тъй, че... А защо омръзва? Това физическо състояние или ментално? Не, просто много се е наситил от живота. А какво става с любопитството за това какво се случва в бъдещето или с хората сега, да речем? Любопитството ли? Дали примерно, ако аз съм любопитна непрекъснато, на мен няма да ми омръзне да живея, защото мога да открия нови неща. Това е моето мнение. И аз затова, примерно... Нови неща. Какво да ще откривате нови неща? Науката верно напредва много, обаче сега е стигнало до такова положение, че вече не може да ги разбира на тези работи. Не оставаме, не може да всички те... А знаете ли, че има такава наука, която се занимава с замразяване на хора, които искат да се събудят в бъдещето и тяхното тяло да бъде възстановено и да бъдат излекувани от всина болест? Възможно. Крионика. Възможно. Така се казва. Какво мислите за това? Бихте ли искали, примерно, ако имате някаква възможност? Никакъв. Не трябва. Страшно ли звучи? Не е страшно, ами се виж, просто никога не познаваш, близките ги няма. Ако с близките се замразиш? Това няма. Не, ако си представим такъв сценарий, че действително може това нещо да се случи. Вие с жена ви, с децата ви, с някой, който обичате? Не съм по тая част. Добре. Има една такава наука, която се казва крионика, която се занимава с замразяване на хора, които искат да се размразят в бъдещето и да живеят в бъдещето. Бихте ли искали това нещо да го направите? Ако може с двамата заедно, така както се обичате да го направите. Какво направим да се замразим? Да се замразите и да се събудите в бъдещето, примерно с дете. Супер! Става, давай. Ма трябва да съм пиян път. Така ли са страшните? Не ме е страх, просто тия. А що? Не, ето това е... Защото показано ли е научно? Показано, научно добре. Не, значи в момента замразяват хора. Това е, нали? Замразяват ли ги? Да, замразяват ги. Обаче още не са ги размразили за сега. Точно, аз искам да видя резултата след размразяването. Тук в този контейнер има хора, които са замразени вътре. Ами според мен е по-важен резултата след размразяването. Така е, да. Но те го правят това с идеята, че в бъдещето време на нанотехнологиите ще развият така, че нанороботите ще могат да възстановяват твоята тъкани, ще може да се лекуват от болест. Да, бе, добре звучи, ама дали ще стане на практика? Иначе добре звучи. Добре, ако примерно, значи в момента те не практикуват замразяване на живи хора. Практикуват замразяване след смъртта. Тоест повечето, които са замразени, са някакви на 80 години хора. Тоест те не... Това е нещо като погребване, обаче замразяване. Вместо да погребват земята, се замразяват и с някаква надежда, че може би в бъдеще ще се развият така технологии. Значи ти трябва да си предвидиш тогава смъртта. Не си я предвиждаш, а просто знаеш, преценяваш, примерно вече си на 80 и решаваш, че умираш. Да. Си грохнал и решаваш, че умираш и си казваш, дай пък да видим. Окей, дай там да ме замразят, вместо да ме вкарат 2 метра по земята, по-време ме замразят, примерно. Да, как ти се вижда това? Супер! Да. Дай с телефона, ще се обада, като реша. Добре. Ето тук, не знам сега. Това е в Детройт, в Америка се прави. Не е по-хубаво хората да си дадат органите за дарение, отколкото да се замразяват, според мен. Тебе ти се струва егоистично това? Не, струва ми се хубаво. Смисъл. А пак поредното, просто тия врачи. Отида да си кободи, да се замразяваме. Да се консервираме в буркани, примерно. Не, това е друго. По-друго е. Да. Ако имаш надежда, че нещо като се подобне във времето. Ще празнуваме, ние сега празнуваме. Как се взимаме интереса, така си и празнуваме. Вие как ще празнувате? Аз в студентски град. Вие сте студенти? Или не? Неприятно? Тя е завършила, аз съм студент. Ще приятно кажа. Ти какво учиш? Радиокомуникационни и информационни системи. А ти какво си завършила? Публична администрация. Добре. Супер. Нещо друго? Добре. Кажи къде ще ни излъчи? Това е, значи това е, не знам някаква нова телевизия. Да, Каква телевизия? Утре футура.
Това предаване. Това е същата работа като замразяването и тази телевизия не съществува. Съществува. Но не мога да кажа точно дали ще излезе. Не, става просто излъчва. Има ли пусната ли тази телевизия? Това е перспективно предаване, което в момента го правим за да кандидатстваме за лиценз. Супер, дано да успеете да вземете лиценз. Да. Опитваме да направим нещо, което е свързано с технологията и с хората. Начинът, по който хората разбират Да, аз познавам в духа. Не в материята. Добре, какво мислиш, примерно, за опитите, които са в областта на криониката, т.е. замразяването на хората? Да, това са до материята, не е до духа. А какво става с хората, които вече са се замразили? Какво става с тяхната душа, да речем? Сигурно е много студено. Тоест мислиш, че не става нищо? Да, предполагам, че нищо. Добре, а какво мислиш за киборг технологиите, за разширяването на тялото си от технология? Това да кажем сигурно за някакви, за инвалидите, прекрасно. А не мислиш ли, че вече сме киборги, защото използваме компютър толкова много, колкото в 19 век примерно не са използвали? Аз мисля, че това е въпрос до наше собствено решение, нали? Ние ще им се дадем или ще ги използваме по начин, по който ние решим. А не мислиш ли, че може да става въпрос за симбиотично взаимоотношение? Аз мисля, че така или иначе човека трябва да държи контрол на технологията. Не, тази симбиозата не ти звучи никак. Не мисля, че в една машина могат да бъдат вградени човешки качества и това да изглежда добре. Да, но симбиозата по принцип означава взаимно изгодно сътрудничество. Тоест, с някой, който не е човек. Това го има и сега, да. Това го има и сега. Аз питам това нещо от гледна точка на страха. Тоест, в момента, в който разбереш технологичния си партньор като нещо, което ти помага и на което ти му помагаш, тогава ти става някакси по-леко, поне за мен е така. А не да се страхуваш, да речем, или да мислиш за надмощие или за структура на власт. Не, няма никакъв страх, разбира се. Няма страх. Добре. Освен, нали, да не ти спред тока, нали, или да... Не, в смисъл, че сега по отношение на компютърните изкуства има много хора, които правят неща, които действително не са толкова творчество, колкото способности на една програма, нали, да направи това или това. Тоест, много хора правят, примерно, музика, тя звучи по един и същи начин. Тоест няма творческото начало, липсва. Това даване на технология, това ние сме им се дали или как ти... Искам да кажа, че човека би трябвало да е този, който да внесе живот в тази техника. Използвайки техниката, ти да постигнеш, нали, някакви по-висши цели, отколкото, нали, да събираш 2 и 2 и това не става 4. Ако използваш някаква схема, ясно. получаваш готовия резултат, който знаеш, че ще го получиш и това няма никакви предизвикателства. Машината си е машина, нали? Човека си е човек. Добре. Хубаво. Айде, чао. Добре. Айде, вед. Обаче, това е едно изпитание, което е от Института по крионика в Детройт. И те се занимават с това, че замразяват хора. И ето тук има един замръзнал човек, и тук е начинът, по който го замразяват. И идеята е, че за бъдеще тези хора ще бъдат размразени в някаква бъдеща епоха, в която те ще могат да живеят това. Как ви се струва това? Не знам. Просто невъзможно. Невъзможно, технологично. Но те доказват, има примери на много животни, които са замразени и са размразени и са оживели. Сега не е размразяван човек. Не знам, не мога да ви кажа. Добре, мерси. Добре. То не знам дали ще се... Ама аз съм си има още много такива реклами. Обаче, аз мисля, че трябва да бъде на черен фон червено. Това е просто уникално. Ние трябва да се свържем с тях. Кои? Не, това е архетип, това просто показва, че това е... Айде. Как го карате нещо вечерта? Затваряте ли скоро или как? Вие правим филм, който е за замразяването на хора.
Това дали искате да живеете вечно и кой иска да живее вечно, дали иска да бъде замразен? Не, аз съм се изморил вече. Вечно, на колко ще живея на 24-5 нека. Аз представям за тези 24 години какво съм изживял, ако трябва да вечно да живея. Добре, не ти ли е любопитно да се събудиш в бъдещето? Примерно, ако сега можеш да... Пътуване във времето не те интересува. Аз знам какво ще стане. Ще не ми е любопитно. А какво ще стане? Ще стане. Добре, какво мислиш за хората, които го правят? Ето вижте, това е едно много специално, много такова сериозно списание, което го издава Института по крионика, в който те замразяват хора. Ето тук има един човек, който е замразен и тук е в течния зон. Аз съм гледал като малък, гледах в мавзолея един такъв замразен. Той не е замразен, той е мумифициран. Той беше замразен в коста. Кой беше гадна картина? Значи, идеята е, че те се замразяват, понижават се температурата от такива... Значи, примерно трансплантацията на органите, която... Ама все още не могат да ги размразяват. Да, но размразяват други неща. Примерно размразяват кучета, хамстери, мишки, всякакви животни, вече са размразени. Има хора, които са родени от замразени ембриони. Ембрион, който е замразен, след това е поставен вътре в утробата на майката и се е родил. Има някакви много сериозни надежди за това, че те ще бъдат размразени в бъдещето, защото жива материя може да се Аз не сте така неща. Не четеш? Как не имате ли наша медицина? Не желая. Да бъда замразяван. Ти искаш ли да се замразиш? Не, леки 15. Ще се будиш в бъдещето. Зато не бях своя за напред, по-добре не се събуди. Нали? Много лошо. Сега не е на добре, последните години. Добре, но това не си дава примерно на тебе желание, ти не искаш да се бъдеш, защото си много песимистичен. Не, да. Добре, представи си, че сега стане някаква война тук. Ти предпочиташ ли да бъдеш под бомбите или все пак да оцелееш по някакъв начин? Ако те замразят, не казвам, че оцелееш. Да, но в момента замразяват хора, които са умрели вече. Тоест, те умират и след половин час след смъртта им ги замразяват. Тоест, те не се замразяват при живе. Има наши случаи, дето така по-ги разбирам. Примерно някакъв болен от рак, нещо такова. Да, те са повечето са някакви... Замразяват и някой ден, като измислят лекарство, нещо такова. В такъв случай си така става, да. На 20 години нещо война да стане, не бих се замразил. Да, не. Идеята на цялата тая работа е всъщност или хора, които са болни от някакви болести, за които се очаква да бъдат. Но пък има други хора, които от любопитство го правят. Те, примерно, умират от старост. Не можеш да умреш от старост, но не от болест. Примерно, не си болен, умираш. И те искат все пак това нещо да го направят, за да живеят с майка си, с баща си или с сестра си, с любимата си в бъдеще. И също, освен това, са много любопитни за това, какво ще се случи. Просто искат да живеят. Това след това не е живот, той ще се мъчи. Не знам. Не, идеята е, че ти ще бъдеш реставриран и излекуван. И ще живееш здрав в бъдещето. С моите деца правят носи и правят си. Да, що не. Това е. А те като те размразят, нали пак остаряваш? Ти пак остаряваш, пак се замразяваш? Не, в смисъл. Значи... Те може след 1000 години да размразят и вече да се измислили някакво капче да не остаряваш. Да, това е, значи, надеждата на криониката... Представяш си в Китай какво ще е тогава? Надеждата на криониката са нанотехнологиите. Всъщност нанотехнологиите могат да създават различни видове материали и да създават различни тъкани. Все още няма 100% успехи, но за това нещо работят учените. И всъщност тези хора се надяват на постигане на някаква относителна младост. Тоест, в която ти... в която ти можеш да бъдеш не само старец, не да остаряваш непрекъснато, а да можеш да бъдеш достатъчно жизнен и млад. Как ти се това? Ако това стане възможно, защото не се замразиш? Не бих да стане. Не вярваш, че това нещо? Не бих, че скоро изясни. Или ще бъде на 100% сигурно. Тоест ти правиш неща, които са 100% сигурни? Не, зависи от човек. Някой може да иска. Аз съм бих лично. Добре. Мерси много. Ние сме от една телевизия, която прави едно много новогодишно предаване, което е свързано с Утре Футуро. Тя е нова... Италианска. Да, нещо такова. Въпросът е, искате ли да живеете вечно? Да. Не. Добре, да и не. Какво значи това? Не. След мотив. Каква? Искаш да слушате мотиви, защо не искам да живея вече? Да. Ами как да ви кажа? Аз съм си израснал с своите връстници, с своето ценности за своето време.
Да. А по-натам вече се сблъсквам все повече нови, други ценности, всяко днес има свои ценности. Оттам нататък всяко нещо губи смисъл. Ти спрял ли се да се развиваш, примерно? Ти предпочиташ да намираш ли си нови приятели, някакви такива неща? Как това нещо, което е, нали, своето си и моето си, успяваш да го съхраниш? Аз не мога да разбера. Хората винаги се запознат нови хора. Защо всеки човек успява да съхрани своето? Ама защо искаш? Всеки човек намира нещо ново в живота. Всеки човек намира нови запознатства и нови приятели евентуално. Еми добре, какво е страшното в това тогава? Аз не мога да разбера защо тебе те страшно, че как бих всичко на 900 или 1000 години, или 1500 Ще извърши много грехове за тия 1000 години. Абсолютно. Да, господин беше абсолютно прав. Добре, значи, какво точно те е страх? Психически как ще се чувстваш или физически? От кое може би психически и физически бих се чувствал адски скапан, грохнал и претоварен от... Ако има технология, която може да си даде възможност да бъдеш млад или да ти замени, примерно, органите с някакви изкуствени органи или... Ще може да замени... Не, има такива... Не. Независимо от всеки друг напредък на медицината, нищо може да намери това порождение. Какво значи порождение? Мозъка? Или... Не само. Кое? Изобщо. Душата? Тялото, структурата ми, това, което ми е дадено порождение, нищо друго не може да го замени. Дори да ми трансплантират изцяло нови органи. Ти не искаш да се замени или нищо не... Аз не мога да разбера. Нищо не може да ги замени. Какво значи не може да ги замени? Това нещо е толкова ценно за тебе, че нищо друго не може да намериш толкова ценно. Но... Не, аз не говоря за протези. Природата си знае думата. Добре, аз не говоря за някакви елементарни протези. Говоря за действително развитие на науката, което е примерно... Науката си е наука. Тя може да напредне много. Природата си е природа. Никой не може да се пребори с нея. Добре. Мерси. Аз съм доста да Да, и. Така ли? Ако ви се предоставя възможност да живеете вечно или да се събудите в бъдещето. Примерно има, ето това е едно списание, което се занимава с криониката. Криониката е наука, която се занимава с замързяване на хора, които имат надежда да се събудят в бъдещето. Това е как ви се струва? Ми не е лошо. Добро, даже съм гледал един такъв филм, не мога да се какво беше. Да. Да го замързиха един и... Vanilla Sky. Да не е Vanilla Sky. Не. Както и да е. Какво? Да. Добре, защо ти харесва, примерно? Понеже много хора питат ми... Защото ще може живее много нови години. На тебе ти иска да живееш, да. На тебе ти е весел живота. Тоест, в смисъл, ти доволен ли си? Да. А ако, примерно, представи си, че си вече много стар, повечето възрастни хора казват, ами аз съм много уморен, някакви такива работи. Какво мислиш за това? Ти все още не си уморен явно, но адски ти се живее. Сега зависи, уморен съм понякога. Тази вечер не уморен от живота. В смисъл за уморен от живота говоря, не за уморен просто. Не чак толкова. Аз съм на 20. Добре. Вие къде сте? Ние правим студентски филм точно за криониката. Дали хората как искат да живеят вечно, как им се живее.
Ще го приеме това нещо. Нещо за хапване и пиване. Анкар! Всички да толкова. Слезте, елате, станете част от толкова. За хапване и пиване. Има снежинки. Да, Никой го това Air condition. да. Вижте, ми просто да погледнах от един Който показва, да. Климатик. Снежинки. Секунден. Да. Климатик. Снежинки. Air condition. Снежинки. Климатик. Супер. Нещо за хапване и пиване. Анкар! Колкото живее, толкова по-добре. Живее добре и колкото живее. Така. Хубаво си е. Смятате, че човек може да става етичен и живот? Смятам, определено. Добре, и след смъртта, край. Да, вероятно. Довиждане, живее. Добре, довиждане. Да. Грете ръцете. Аз тук никога не съм била в това. И аз? Би било интересно да ти бъдеш. Като ли да живеете вечно? Вечно? Да. Колко Ами вечното е вечно. Не вечно, такова понятие, вечно един век е 100 години става, просто мога примерно вечно... Много векове, безкрайно много. Безкрайност вече е съвсем различно понятие. Добре. Не, защо не? Абсолютно, защото... Защото е безмислено. Ще ми омръзне. Ще ви омръзне? Да. Или? Да? Какво мислите за хора, които се замразяват, примерно, и се размразяват в бъдеще, искат да се размразят и да живеят? Просто полуфабрикати, какво да мислим за тях. Няма да стане хора от тях. Ако следва. науката обещава, че това нещо ще стане. Въпросите са Науката може да обещава много неща, но не мисля, че това е реално. Ако питаме философски, да речем, ако всичко беше реално и имаше хора, които са размразени, бихте да искали това нещо да го направите със себе си. Да се замразите, да се побудите след това, пак да се замразите след това. Може би, но не точно, не на този етап. Може би след 30 години бих се замразил. Тоест, когато си по-възрастен. За себе си ли говориш или как? Или в какъв смисъл? За себе си, да. А защо? Сега ти е интересно в момента или как? За нищо. Да, примерно би ми било интересно да видя какво ще примерно с 1000 години. И защо ако има кой да ме размрази. Да, добре, някакви други въпроси, нещо. Добре, мерси. Айде, чао. Приятна вечер. Да? Някакво днешно настроение, или? Явно нещо е така. Да.
Мурлук си, примерно, да те питам, какво ще кажеш? Пак ще искаш да живееш? Да. А чували ли сте нещо за замразяване след смъртта като вариант? Това нещо съм Крионика се казва. Има хора, които се замразяват, за да се събудят в Да, след 100 години назад. Това остане според мене. Защо? Има такива реално в момента замразени, има цели компании, които предлагат такава услуга. Има реално. Бе, добре, след това ще се буди пак, така ли? Да. Да, аз ще се набия, ако разбера коя компания. Идеята е в близко бъдеще, когато науката ще бъде толкова развита, че да възстанови телата и да възкреси личността. Аз лично ще... Би ли се замразил? Абсолютно. Аз бих се замразил така, обаче стига да може. Не бих живял вечно, ако по този начин. Хубаво е да се живее. Значи се радвате на живота. Абсолютно. Идеално. Добре. Мерси, забавлявай. Мерси, айде. Весело. Живи и здрави. Айде, Живее ви се. Защото ви е интересен живота или как? Интересен ми е живот, имам дъщеря, имам две кучета. А знаете ли, че има такава наука, която се занимава с замразяване на хора, които с надежда те да бъдат размразени в бъдещето? Обикновено някои от хората се замразяват, защото те имат неизлечими болести, имат болни страхи. Как се отнасяте към това? Ако имате възможност... Имам две пълнички, които са починали от едната на 20, едната на 18. Преди 5-6 години са починали от тази болест. Ако имахте възможност, примерно, да ги замразите, за да може да ги размразите в бъдеще, когато ще намери лек. По-дълго време, да. Бих се направили това. Бих направила само да се живе. А ако трябва да избирате, примерно, вие имате пари само за тях, а не за... не за... Да. Кой ще ли вие за себе си или за децата? И за всички, наравно. Живота е един за всички. Винаги. Винаги готов. Един път се ражда живот. Така че как ме боли за мой, така ме боли за цял свят. Да. Но ако имате пари, примерно, само за един човек, дали бихте ги дали за тях, а не за себе си? Бих си продала жилище, ще помогна и на други. Тъй като имам собствено жилище. Добре. Добре. Всичко хубаво. И на вас всичко хубаво. Като цирк, точно това ми харесва. Чак сега го определиха. Шикарно был перформанс вообще. Тук е много да се гледа с по-театрален перформанс, Да. наистина, с знамената и с някакви... Да, фантастично. През джамията. Да. У меня уже рефлекс, что на улице нельзя пить. Знаешь, что я подумала? Ну. Трябва да кажем, поход на кладбище, на гроб, на могилу Анкала Сама. И своевание из термоса, чай с коньяком. Это вообще никто не пьет такое. Никто не пьет. Своевание на улице, которое мы можем организировать из таких странных как бы секций. И это будет супер забавление, потому что
никто этого не делает. Хорошо, супер. Потом, значит, есть такая миссия, которая когда-то мололи пшено. И всякие такие, до которых люди очень редко ходят, если ходят, они ездят на машине. А вот мы можем ходить пешком. Удовольствие. Как на Витыше. Этих не захотел? Нет, зачем? Не знаю. Мне как чувство Вот тебе самые крайние. эти там. Да. Давай пойдем. На Нова година. Майката, чуми! Нека да се оправи. Въпросът е, искате ли да живеете вече? Може би. Може искам. Радвате се на живота ли? Да. А знаете ли, че има хора, да се замразяват, за да се размразят в бъдеще? Не. Правят такива неща. Измразяват хората след като умрат и те се събуждат примерно след 200 години, като се лекуват. Бихте ли го направили това? Може би. Добре. Дай да питаме другите хора. Не. Парим ли те? Колега. Не, оферта. Нищото не е оферта да живееш в Африка. Един път всичко и стига толкова. Стига толкова? Да. Мислиш ли, че 70 години са достатъчни за мен. Що? Няма ли нови неща, които да се могат да се случат? Не, стига толкова. Въпросът е, може ли към вас? Добре. Давай с гръмната. Это самый большой. Да ми е нас, ако живее кратко, ще си го направя така. Ако живее вечно, все пак някой ден ще ми стане така, че да ми е еднак. Прав ли съм? Да. Ми не знам, според мен Прав съм, да. Ма никой не е живял вечно, за да каже, нали? Никой не е живял вечно. Как сега ще ти кажа нещо друго? Значи има хора, които се замразяват. Еми да са живи и здрави, Те искат да се размразят. Еми, кое това? Ние не ги искаме! Да търпите ще ги изготвим, някой да ги разстреля. Аз тук ще живея вечно, за да вие всичко и да се следим всичко. Тук виж бих живял вечно и да пия плоч. Стигаме! Не, трябва да е така! В смисъл, ако живееш вечно, няма да мога да живееш за мига. И да не обгредна темте, защото не мога да се обада. Но аз ако живея вечно, да ми спад компакт. Чакай да ти кажа сега. Няма смисъл, ако всички вие родина ще е едно и също. Едно и също. Значи, ако живееш, ако стане война, примерно сега, на тебе в момента ти е супер сладък живота. Обаче изведнъж става война и ще умреш. Роденото живеят тогава, когато е войната, ще умра тогава, защото най-сладко е да... Ако ти е отредено да живееш 100 години, примерно, то вече ще ти стане скучно. 100 години е най-малко. Ми 100 години въпросът е да не знам до кога, защото ако е вечен живота, не е хубаво, не е сладко, знаеш. Живееме сякаш ще винаги за последно. Айде, ще питаме, когато не е 80.
Аре, че си дал година, всичко не е хубаво, живи и здрави! За кое предаване сте? Ние гледаме наш собствен предаване. Искам запис! Искам запис! Кое е предаването? Честита нова година! Забранено е снимането. Честно. Тук не е тук. На осветлението. Да, много тъмно. Супер, да, супер. Значи въпросът е... ти какво мислиш за криониката, за хората, които се замразяват, за да се събудят в бъдещето? Би ли го направил? Какво мислиш изобщо? Добре. Ами, значи аз мисля, че добре още в първите часове на новата 1000, както бай Тоци каже на времето, 1900, значи 2006 година да се замразиме от сега. За да може в бъдещето да ни бъде по-лесно да оставаме за поколенията. Аз смятам, че има хора, които в сферата на изкуството и културата, които трябва да бъдат замразени и трябва да се запазят за поколението, но има и такива, които просто трябва да им се издаде декрет да не бъдат никога замразявани. Пробва да се забрани замразяването на такива хора. За да бъде по-качествено нашето общество в бъдещето. Final touch! Я не знаю, спрашиват ли? Ти мислиш ли, че това е реално? Като технология, като нещо, което може да се случи действително? И как това нещо ти се струва по отношение на обществото и въобще как тия неща? Аз мисля, че е реално, но просто технологиите, високите технологии се крият от знанието на голямата маса хора. Реално е, струва ми се, че с развитието на науката то ще става все повече достояние на обществото и действително в това намирам смисъл. Намирам, че генно трябва да се запазва качествения материал на човечеството. Защото ако се запазва само този, който може да си плати, е просто огромна глупост. Значи това трябва да бъде в поставено под контрол на някакъв висш съвет, морален, който да има някакви общочовешки, норми, които той да може да издава разрешение. В противен случай ще получи репродуциране пак на същото. Значи на доста некачествен човешки материал. Според мен идеята е да се съхранява качествения генен човешки материал, който колкото и футуристично да изглежда сега, но според мен това е реалност, която ни се показва, крие се и скоро време ще бъде възможно. Ще бъде възможно. Единственото, което аз си мисля, че е много важно, да се създаде световен орган, значи контролен орган върху това кой да бъде.
А какво мислиш за емоционалните причини някой да бъде замързен? Това нещо първо, значи човека, който има достъп до такава технология и достъп до този съвет, той може емоционално да реши да замързи някой, който може би генетично може да не е чак толкова ценен, но от емоционална гледна точка за човека, който решава той да е много ценен. Какво ще правим тогава? Отдавна в света работи така нареченото общество на саентолозите. Значи то се нарича Church of Scientology, но то не е точно църква, то е нещо различно, което именно е създадено на този принцип. Да бъде част от човечеството съхранено, като емоциите, чувствата бъдат контролирани. Тоест, така един буддийски принцип, то също свързано с философията, но да не издаваме много тайни, че то е тайно. И така че един такъв, да го кажем, такава общност, тя би могла, такава общност, подобна, да играе ролята на контролен орган. Според мен. Тоест емоциите да бъдат всъщност на втори план, защото естествено, че той играе роля и трудно ще бъде. А какво ще кажеш за себе си? Ако ти имаш такъв достъп и примерно, ти би ли искал ти да бъдеш санкциониран, твоето желание да се замразиш, да бъде санкционирано от някакъв такъв орган? Ако ме изберат, с удоволствие. Това е моето желание, да. Идете в Ню Йорк, потърсете връзка с нюйоркския клон на той се казва Landmark Forum. Това е клон на саентолозите, но не се казва, това не се казва. Но просто потърсете го, има голяма сграда, в даунтаун е. Да. Въпросът е, че това нещо в момента е реално и че то може да се случи на тебе. Ако ти, то не е скрито, т.е. ако ти можеш да си платиш това нещо, ти можеш да го направиш. Би ли го направил сега? Ако имаш, значи 23 000 е замързяване след смъртта ти. Да, ако имах възможност, би го направил. На тебе ти е интересно? На мене ми е интересно да се събудиш в бъдещето. Да се събуда и ако аз не се събудя, то ще има от моя генетичен материал, да речем нескромно, то ще има значение за бъдещите поколения. Така мисля, че това е реално и това е бъдещето. Така. Все.